Какво става, хора? Ние сме българи тука, ебем, много яко и сега снимаме клипче за лигата. Наслаждавайте се, дизлайквайте и така. И лапайте на Борис. Така. Само момичета снимам, да знаете. Помагай. Бате. Гого бата е. Мри. Бате, го приличаш на Симов. Бата с някакъв сперматозоид отзад. Бате, защо флашна, бе, бати ретарди? Гледате ли топ? Принуждавате, бе. Заплашна ли? Това би, бе, нуб! Мани се! Бате, би ми малко това, бе. Мерси, Гого, за хила. Не, бате. Това е човек. Бате, аз иззех грешната магийка, бате. Бате, Велкос на времето ми беше любим. На времето? Кога беше на Времето време? не беше ли преди просто няколко седмици? Ах, как ми се иска да можех да ги... Ако бях Дариус, вече можеше да съм ги дръпнал. Аз... Трябваше пикнали се. Лейм. Там е някакво тъпо, защото играе срещу голта е ранкет. Спасих ти живота. Бати са батите болта, бати. Какво искаш, бате? Викаш, като Владия там нема соба. А, така. Аз ти казвам, че ще умрат. Като ти да та кучка. Та кучка ще ви вземе и двамата. Аз ще умра от буто, Да разбира. фък. Казах ти, че така ще стане. Бат, аз умирам от буто, защото този тапак ми биеше малкия бат. Нубо. Нямам пари за джънгъл айтем, супер. Бати, нубове. Бота няма да ганквам. Само като гоговете. Не, бате, камен сам. Бате гейовете, начи. Човек, пишеш го като сме 4 премейди. Не е тъп да си лесно, Влади. О, зависа, бе. Кажи. Нищо на компаса. Опа! Ще видя, ще обада. Аре, не знам да. Просто вече става много късно. Добре, ще се обада, ако ще излизам. Колко? Иде да знам. Току-що седнах на комп. Какво се стегам, бе, човек? Не мога да... Ще ми стрема на едно В момента. Готов ли си, бе? Аз току-що почнах. Готов ли си, бе? Айде, чо. Не, бате. Чакай. Добре, давай. Борис, казах ти, че трябваше да съм. Кил? На етата. Аз като ви казвам, че трябва да съм друг герой, вие... Бате, ти първо вика, аз ще оставам. Първо вика, отивам бот с гол. После вика, пуснете ме топа. Абе, избери си нещо. Борис, нали той си каза топ и каза, че не го интересува това. Той първо искаше да ходи АДЦ. Пате мен ми е следно дали ще съм топ. И двете се справят. Важното е, че ще загубиме тази битка. Няма Се да. бе, аз съм Ясу, бе. Ей, Бате, не се базикай аз съм Влади. Какво викаш, камене? Не трябва да се базикат с тебе, като си Ясуна нормално. На нормално. Леванка ми вие коминга надъхано, бате.
На дъха му идва да ми бие конинга. Романото ще стадне много скоро. Рота. Айде се лалията. Колко човек? Аз бота ще дойда след 6. Да, още е тука. О, дали се правим на... Вчера за мен. Ликаре Ларда. Пробе, бат. Сларт ли? Сларт ли или с стрим? Сларт. This is how we play in Bulgaria. Every mistake is a lesson. Nice farm. Ми? Влад. Oh, you can... Four. А. Who questions my ability? Камен идва, давайте! Камен идва! Аре на тая. Аре бе, бат. My place is at the top. Бати нубовете, не. Камен да про. Няма мана за лук. Готов? Няма мана за лук, бе, човек. Човек, бати, ти си някакъв като аутсайдер, бе, Влади. Да, бе. Бати, смешно, ти и се смееш в чата. Със сълзи. Защо тук не се смееш? Ние сме 4 премейди, бати. 4. Само катата чете всичко. За потрахти ще слушаш. Аз не хейта като теб. Аз не хейте, просто казвам истина. Fuck you, ката lucky shit. Уйди, стая. Да репортнем Лебланк. За какво? Неприличен език. Не е чист езика. Искаш ли да ти го изчисти? Не. С една голяма клечка за зъби. Бегай, бата. Ама но да я фъка. Да. Бати, Да. това мисля, че са го направили по-дълго. Съча Да. хак. My place is at the top. Има рима даже. Съча хак. Барт Хиер. К. О, да. Добре да е, колко пъти ще го пишеш. Не думай, бат. Нали? Да, затова казах да не играете с мен. Го, time to raid. О, бате, бас, че май ще е по-добре да си ходя. Къде? Пак ли ще лизне? Така май ще е по-добре, бате, шибания герой. Сега. Трейване едно от най-добрите АДЦ-та, бе. Що не го взе? Не искам. Just try to stop. Там ти го бе! Бате, няма мана! Не! О, ес! Сега! Не, мана, ти се базикаш, шута ми е 100 мана. А ето ми е 60. Значи ми трябва 160 мана и я отивам тая. Обаче забравяш един детайл. Къв? Не е тъп, да си лесно. Така че това ще фейлне. Браво, Гого! Лапай ми кура! Не струваш. Върф! Девете дракон. Лапай ми кура. А защо го пишеш? Никаква идея няма. Влади и фарма му. Защото само ми говори за фарма. Това е най-важното нещо в играта.
Show me the path. Гол каза, остави ми фарма. Бате! Трябва да играеш много с Гого, за да му разбереш логиката. Значи Гого е мазден гаден тролър. Обича да тролва. Да, това го разбрах преди. Аз отивам хидра, отивам билда за Лиси. Ние тая игра печели. Откъде знаеш? Бат, аз тролвам повече от Мишо. Аз направих дава кил 2-1. Как да няма печели? Дума е, бат. Бат, аз съм тук. И какво е това? Има Човек, значение. имаме двата най-големи нубчампа в играта, бате, искаш да... Даже трите най-големи нубчампа в играта имаме. И Язуката и Луконг. Луконг има само скил с W. Гледай го, Борис. 6 скил. Катата My journey's 3, аз съм 2. Ивана! Той трябва да се бахнеш тратки айтем. Чакай малко. Късмет, че не стартва без айтеми, бат. Баха, то сериозно не е билно от това, бе. Аз очаквам фул АП. My journey's only beginning. О, тая Лебланк. О, мъгъл! Аз го показвам като Бобо. Като се реколва. Кеф. Тая майче ме джупна. Дали да си взема Last Whisper? Last Whisper. Същото! Там ми бие клонинга. Хелпни Гого. Чакай. Опа, аз ще идвам насам. Аз искам да гледам. Бати прото. Очевидно е играл с Велкос. Те за ми много забавно. Bring me a real challenge. Да, бате, едно в едно си вир. Ау, ау, ау. Аз съм нищо, ако Гого не е тук, бате. Кил. Фо. Бат. Аре, дракон искате. Не, аз. Да, без защита. Ти Гого мога да тролваш това My ме place учи. is at the top. Влади, до Трейвън, ти нали знаеш, че те китата, дето са на земята, ти трябва да си ги улавяш. Добре. Ти трябва да го правиш, за да ти са за едно безкрайни. Да го използвам няколко пъти. Много пъти, ама трябва да си го хващаш. И така си фармиш. Да, бате, все едно да си игра на фризби със себе си. Да. Лоу. Лебланка идва. Крушив Лебланка. Замила в кура. Кораяш ми. То ще отили? Точно ти ли е, бе, бат? Не, бе, не се баквай, Борисе, не се баквай. Аз съм 054. Буя! И ми е кеф. Аз съм 7, бе. И аз си направим тренинг с... Давай, видях. С кой имаш тренинг? С майка. Си исках да опитам с Кюто. То Дрейвън е по принцип лесен чален. За някой. Не и за мен очевидно. Аз съм нуб с този чамбата. О, мъгъл! О, мъгъл! Знаеш ли кой друг е нуб? Още е нуб този. Знаеш ли кой обича да пуши като майка ми? Майка ми! О, да.
Не, бате. Сивира ви за едното. Бури се. Как? Еми, окей. Това ще го загубим, ако продължавате така. Аз ти казвам, че аз съм тук на луба най-големия. Beginning. Ма аз чаках за 14 лева да си поразля. Какво си първи айтем? Бате, предпочитам нон-стоп да играя рамки, ама не и с такива, които само рейджват. Я гледай, бате, сперматозоида зад Гого. Ти си сперматозоид, бе. Бате, това Гого не иска да го оплоди, бате, да се родят децата им. Абе, ти си My болен. place is at the top. Нали? От какво си взимаш? Гордея се с това. Бате, тая баки ти да спи. Фарми. Бати губи... Не го... Бате, Гого! Вика репорт. Real challenge. Репорт my team, please. Please. Аре, Драко. Аз трябва да напиша, дай ми един шанс аз да те убия, поне. Ей, как ще кажеш please с удължено е? Тоест, не мо... Трябва да е please. А не Не, може... плиси! Да, някакво такова трябва да е задължено. Тоест, не мога да го кажеш. Найс. Ока, вика, но баси му кеф. Това е много удобно, бе. Adapt to all situations. Тъпото е, че няма и от другия край. Calculated. Сериозно ли Гого с този първи айтем? Somebody come here, please. Please. I come here. I come in. Означава, че пускаш Именно, аз това правя. по цял ден. По цял ден, всеки ден. Цял ден, всеки ден, добър ден, до утре, добър вечер, аз ти казвам чао. Бутай, о да. Даже асист не взех. Трябва да направят морал сапорт. Как го мисля, то беше пред тебе, бе, бат. Ретардация. Забавяне на Давай, гледаме. Аре, идвай тук, Знаеш ли какво е ретардация? Забавяне на действието. При нашите... Бате Гого, колко деца искаш да имаш, бате, с тия сперматозоиди зад теб? Who questions my ability? На практика тук си... Баси тунела, бе. Човек, ти знаеш ли? Виж... Ти можеш Аз тук се возя виж, през него. Виж, Куршев, от тука... Аз съм навсякъде, До където тука мога. може да си пуснеш тунелче. Къде? От тука е до тука някъде. Да, бата реши да медитираш, чики-уики. Давай. Глей го са. Ходи тука, Гого, ходи тука. Не от тука, не от тука. Глей какво става, бори се. Somebody come here, пълна съм. Гого, ти можеш да си изпробваш още магийките, само че... Аз идвам, Влади. Аз ще седа на кулата и ще се пазят гадните момченца и момиченца. Бате, това къде ги намираш толкова? Кое? Всички тия работи. Аз имам мъка Джого за безплатни скинове. Хакер майка. You got it. Влади, ти парно гледаш ли? Винаги парно, бате, това ми е любимото. Парно, бате, с това се грея душата отвътре. Греш. Греш и децата. Аре, стакни се и гледай сега какво става. 2 секунди до... Гангбанки. Да сме трайхарди. Гледай, бате.
трайхарда на линия, бат. Не игра. Малек. Бам! Is at the top. Ани! Бате, гледаме Ани, някаква садната, фул сад бате. Бати ге! Мисля, че му хванах цаката на Дрейвън с това кюто. Той няма цака. Тунелче! Просто не ми убирай кефа. Остави човека да се порадва малко. Не. Вие какво правите там, бе, бати груповото порно? Who questions my ability? Ей, Иска ли някой го? ще викам, че си вирен след бос. Welcome! Аре да бутаме, че те топа си правят кефа. Не! Гледай какво става топа, бате. Репортваме на банк лист. Абе, сега ще ги репорт. Е, гледайте топчето на Нуно! Гледайте! Гледай, тука! Гледай какво става. Мате сега ни пуснаха да ни хибиторове. Не. An enemy has been slain. Bring me a real challenge. Ги бутат колкото иска. Репорт, не, Аз не. сега ще пусна обратното, той ще стигне и аз до хибитор. А който дойде, просто ще го убия. Да, ако ти дойдат петима, какво става? Ще ги убия и петимата, аз цяло. Не, стягайте ми, не мога ги беше петима. Every Може. mistake is a lesson. Ако велкозът е стълне и витовете утне, няма как да ги убиш. Колко бе, поне двама, трима ще убият. Аре бе, тази си вир, много ме дразни. Бат, аз сега отивам малко да си фармя. Да, Сега ще ти кажа нещо свързано с порно. Ето, казах ли? Гледай сега. Сега ще ти покажа онази йога бата на топката. Аре, Гого, че тия сперматозоиди ще оплодят си и става страшно. Вади първото си репорт, my team, please. Please save. Made in China, please. Please. Аре, идвай да будеш тук, бе. не, аз съм трайхард, ще бутна на всякъде. Please. Бам! Нямо! Ма видели някакво масно и двамата? Пулсет 5! GG. Аз още не си използвал лута, бе. Ей! Питах се. Завади лута! Бате тоя, Оцели някой! мале. Бате, Влади, аз се бакни, бе, бате. А? Човек, имам... Гълга има повече фарм от тебе, бате, от 20 минути го няма на бот лейн. Аре, Дракон! Don't end! Дракон! Не, аре, Барон, да сме фул трайхард! Ако бяхме фул трайхард, до сега щяхме да имаме 4-5 дракона и барон, бате. Айде! Дракон! Аре да идваме, бе, бате. Бе, аре, ба, Дракон! Questions my ability. Това Барон! Вали, че обеща то.
Бате, но идва, аз какво да си седа и си бъркам в газа. Да. А, Bring me a real challenge. Аре, XPK! Да не би някой камене да те не бе, пита. не бе, камене бе. Аре, XPK Гого. Тепа. Аре, XPK Гого. Влади тролъра му викат. Камене, не идвай, не идвай. And waiting for the Не! A perfect star, a perfect star. Кастачи. Ебе си майката. Майка ти ти бел курин. Ебе животни. Бата 10%. Какво ще правя, бе? Не. Ще ги бием? Yes! Гледай Сивир, плисе! Плисе! Еми, това беше.